Така, мисля, че това ще е първия влог. Да пробваме камерата на каската. Вчера го сложихме чин маунта. И сега ни е първото пътуване на мотор, защото валеше тия дни. И тук е моторчето. Моторчето е готово. Така, това е мотора Yamaha R единичка 2011. Бял, доста добре обслужван. Да се надяваме, че ще свърши работа за този трип, защото положението е менгиме. Сега дори записвам дали не, нямам си на представа. На Крапович дано да бутне 1000-2000 км. Това е. Записваме. Тръгваме сега да пробваме хем камерата, как се вижда всичко. Отиваме да пием кафе при един мой приятел. Записваме. Тръгваме сега да пробваме хем камерата, как се вижда всичко. Отиваме да пием кафе при един мой приятел. Тръгваме. Тези дни валеше много. Беше доста гадно за каране. Тук какво става? Без мигачи, без нищо. Разбираме. Много ясно, няма как. И тук има яко парче, после ще го заснемем на връщане. Но сега да излязем от града. Опа. Да се надяваме, че всичко записвам, всичко се чува. Ще намерим друго място на микрофона следващия път, да видим дали се чува добре там или не. Окей, какво става? Светая. Валежи, студ, днеска е около 10 градуса. Ама с вятъра в Ирландия, защото се намирам в Ирландия, е около 7, може би се усеща. И така. Оп, може да минем. И бързаме още с студени гумите. И без такива системи, ABS и така нататък на този мотор. И всъщност ми е нов от около месец го покарам. Да, още не съм усвикнал на 100%. Не мога да го изправям. Не искам да рискувам преди пътуване до Италия да го изправям, но след пътуването ще се пробваме някакви неща. Все пак няма как с такава машина да не пробваш. Имам стар мотор също, Kawasaki 650 кубика и RSXN, който е счупен. Даже мисля да го правя и на него да пробвам, нали, да изправям повече, защото той няма много сила. Може да е 600 кубика, но не се усеща. Той е full naked мотор. Така. Ограничения в Ирландия никой не спазва. Кара. И тук разбирам колко ме е зле микрофона сложен, ама после ще го оправим.
Twisted fall, bodies are like steel and manipulates the will to be. And it's hard to see how soon we forget when there's nothing else left to destroy. It's a useless play. Your eyes will see the dawn of the day and the legend of the wall. Those words that stare into your soul, ask yourself you will fall. Extermination, pushed into living hell. Domination, yeah. And now Black Dot is reaching out into infinity. Bodies suspended by chains over razors and nails. It's a penalty. Each razor a vice and each nail must demise of your life. Grim construction ground. Life played a trick, sealed you in brick by brick till you're rammed, forcing you to bend. Your eyes will see the dawn of the day and the writing on the wall. Those words that stare into your soul, ask yourself you will fall. It's domination, pushed into living hell. Oh, domination. Така, записано, да, сега разбирам, че наистина каската ми е шит. За 300 евро е доста добре. Дали ще може да минем първи. Оп, обаче ще тръгват. Няма проблем, ще тръгват. Давай сега да видим. Оп, оп, ще наместим. Преминем отдяло и ще минем. Да, и сега разбирам, че наистина каската ми е голям шит. Не мога сега да се отворя, нещо не съм нагласил камерата, нали, да пусна, да си пусна пръста, пак ама ли с ръкавица. Доста трудно се отваря самия шлем. И трябва да измисля нещо обаче, това е. А пък искам да се вижда така, доста добре се вижда наистина. Сега бях спрял на едната бензиностанция да видя, нали, какво става. Преди... Опа, тая изобщо не ме видя. Давай, че ми писнат от такива идиоти шубайба в майната бухлучи. И така. И да, разбирам, че каската ми е шит, но някак си трябва да се справим с този проблем. Защото...
Да, сега ми се запотя шлема. Нищо не се вижда сигурно на камерата как съм запотен, обаче като спра някъде, ама може би, защото е студено, пък като тръгна сега юни месец до Италия, абсурд да ми се запотя, ама не се знае, ако ме фане някакъв дъжд, може би днеска ще трябва да си купя едно дъждобран за моторист, там, не знам какво казва, за дето е сгъваемо, ако и де-факто вали, да е като гащеризон, който да пази от дъжда. И да, това ще да е, тук хубаво паркче има, много съм се карал с бившата тук, било е нещо страшно. Така, и да ви кажа, за каската ще да говоря, че наистина не става. EVS2, карбонова, 300 евро я вземах преди 3 години и с нея си бутам наистина доста добра каска, нямам нищо, нали, против каската. Мисля, че сега ми звъни обаче телефона, който е вътре, виждам някаква вибрация, явно Стойче е на центъра и ме чака, пък аз бях спрял, нали, да проверя как се чувам и дали снимам, защото тази настройка, където е на камерката, не знам дали снима правилно, не знаех дали снимам въобще. Пък сега като светни отпреди, наистина взима батерия, обаче поне знае какво правя, защото е нещо людско. Ето, където продава наркотици. Опасен е това. Айде, ще чакаме този господин. Няма проблем. Минаваме вляво, без мигач. Тук ли е Стойче? Не знам. Не го видях. Ще с павета. Доста се плъзга. Там полубиче мина. Оп, тука. Надявам се, че ме вижда. Няма проблем. It's okay. Прямо място. Няма да се плашиш. Къде е Стойчо? Мисля, че трябва да е тук някъде. Но не знам. Опа! Да наместим. Опа! Така бе. Баш му е. Айде. Сега ще пробваме да го намерим, обаче спираме до тук. Ето го легендата, бе. Така, бе. Кой ще кажеш? Днеска с моя приятел направо ще ги избием в Дъблин. Отиваме малко на... С моя приятел. Отиваме да... Ма не се филмирай, бъди себе си. Не мога. То не може да си тъй фалшив, брат. Искам. Фалшив ли? Бе, давай ти, не може сега заради клипчета. Искам само да преведат парите и да ти покажа как върлуваме из Дъблин. Викаш пара да има. Пара да има. Ето го дандалче. Май, виж кояк се вижда, брат. Много голям. Много добре. Много ме се жули. Сега в Дъблин, Много ма ми се трябва да пие. ходим, трябва да бързаме Стойче. Май е време да си ходим. 2 часа, 3 часа. Изпихме кафето. Имаш ли кафе? Малко. Цигари? 2. Цигари аз нямам, да знаеш. Ух! Дай ще купим и цигари, ще ги пушим двама. Цигари боли. Иди тук, те така даже ходят на интервюта. Да бе, знам, те ги... Как се казваш? Ще ставаме За блогъри. всички. Че Не, доста не. ще участваш сигурно. Доста ще участваш в моите видеа, аз съм сигурен. Ще направим ли една сесия, бре? Убеден съм, че ще има сесия. Айде да направим сесия в Казим, ма те няма да иска с камерата, брат, да вляза, нали? Няма. Ще научи телефона, не мога да си го таком си го изкарам. Не, ще я сложа и така. Абе, изкарваш, снимаш преш два залога и... Дава ги... Не бе, аз искам да ме снимаш чувство страни как са на 5 машинки, брат, са по 5 евро. На макс звук. Ох, ти вече. Свети ли? Червено. Да. Значи те записвам. Айде тогава, Стойче. Виждаме се в Дъблин. Айде. После по пътя с колата, ти ще бъдеш влогъра после. А дали се чувам? Сега не знам, брат. Това е голям филм. Брат, ще видим. Айде тогава. Зареди телефона, аз имам зарядно в колата, вземи кабел обаче.
Я да го видя. Кво? Да бе, ма то защото е мръсно вътре, бе. Вземи малко го изчисти, бе, брат. Аз на моя iPhone и той е така, се чува за кой не зарежда и поизчистя го и става. Айде. Май, как падна ключа. Ряз, къде? То път няма. Чакай, че... Това се оплаши с рапито. Тивете се, боже. Да видим сега, така дали не е едно надолу. Дали се чувам, дали не. Сега ще разберем. Обаче така май много надолу снима, бе, брат. Нищо, ще разберем. Дъндълк! Дъндълк! We don't talk much. Айде! Мяу! Циганки. Трябва да си изчиста каската, нещо е много зле. Давай. Ехе. Айде. Леко, само да не ме закачи. Ето е пак, този дисплей не го такова, бе, брат. Защо? А трябва да го виждам това нещо. Нали сега записвам? Как ще знам, че записвам? Нещо пак натиснах. Мамка му да еба. Обаче сега мисля, че микрофона ще е много по-добре. Добре. Да, коса не влиза. Влезе. Ще видим. Така е много по-добре се вижда. Можеш да мине пича. Много вятър, направо не знам дали се чува, но аз тук бях отворил. Да, аз съм отворил тук отгоре, но пак после днеска гадно време. И това сега ще ми е първия влог. Сега се прибираме, фърляме едно душче и отиваме към Дъблин. Малко на развлечения. Да се надяваме, че ще е весело и така нататък. Защото е много зле положение. Не може едно и също работа вкъщи, няма такива работи. Трябва да се кефиш на живота колкото можеш, брат. Можеш да го минем, а нищо са. Малко ще чуйнем, се насладим на гледката, деца вика. Но то една гледка само да ни завали с тези облаци.
има коли, крави има, всичко има, брат. И така, сега спирам за момент, защото няма какво да ви кажа друго. То вече не може да съм банален, не е също да говоря, брат, за пътища и т.н. Надявам се, до Италия да стане всичко точно. За първи път на ферибот с мотор и то с спортен мотор 2000 км. И това сега правят тези тестове, колкото и глупаво да изглеждам. И така. Чувам и да ни излетим, защото е нещо страшно. Това надолу нищо. Камерата от тук е добре налитнала нещо да стане, това е здраво, казаха. Но определено трябва да сложа още един екстеншън за камерата, да е малко по-напред, да мога да се отварям шибания вайзър, защото понякога искаш да дишаш, а не да си в такова. Чакай, че тук става някаква сложна работа. Един е спрял като олигофрен, някой зад мен няма. И то завива, то го минаваме. Само тук е малко разлято, имаше нещо. Опа, айде! Поздрави от космоса! Тук се изправя. Нещо страшно е това мотор, значи много макив. Да не тръгне. Няма да тръгва. Има гадни скоци обаче, тук е много гадно това. Беше легнал полицай, пък то направо се скачаме. Оп. Тук сега тази бизнес-станция скачат, намаляме и така. Тук е много шибана зона, спираме и това е. Сега ще минем през центъра да ви покажа как е и в парка. Може би повечето неща ще ги редактирам, защото понякога се е скучно да гледаш някакви глупости, как просто нищо никой не казва. Да, тук много красиви къщи обаче, наистина. Тук е много. Тук става въпрос за милиони е тези къщи. Тая е новата там, тая е старичка, обаче е много такова място. Красота се. Има се, само ако пекне слънце в тези шибани държави, Англия, Ирландия, само това липсва. Иначе, окей. Наистина сега са напълни с черни мерни и така нататък. Не знам как идват до тези острови. Всичко е нелегално. Дават им документи тук. В България никой няма да ги traи. Затова трябва малко... Расизма викат, че е лошо, ма не е. Според мен не е. Трябва да си пазиш расата. Да минали, ма няма ви всяка мина. Няма да бърза. Те вече стигнахме, какво да такова, то няма никой. Сега е към 3 часа на обяд, понеделник. Сега ще почна да ги взимат от училище в Потиите. Тогава има, нали. Тук е стадиона. Стадиона някой път ще го покажа от парка отгоре, много красиво. Там ходя на лосто и тренираме време на време. Не сме от нацепените батки, ама някак път се случват нещата. И така, новата Toyota, много, не знам, кеф има. Радвам. Чай, това ще го пуснем, че нещо страшно. Те някакви лудички карат вътре, той ще го пуснат или иначе.
Тук е бензиностанция, която няма скъп бензин. Нито една бензиностанция в моя град няма скъп бензин. Това е направо ужас. Нито пък, тук е много интересно, 100 октанов бензин дори не можеш да намериш. Да има сигурно, съм видял на 2 бензиностанции от 100. Не от 100, но от 50 да кажем. И аз се зареждам скъп бензин, за сега имам бензин, нали, да още едно такова пътуване, що не. Та иначе около 100-150 км, зависи как го караш. Доста си харчи. И така, не съм сменил масло, така съм купил, обаче беше със сменено масло от автокъща мотора. Буквално беше изряден. Те са му проверили всичко, само той да не реши да минава, че изобщо не ме вижда. Ама изобщо, като кажа. Да, и това е касабление, тук това е единствения светофар. Това ще минем вдясно. Лекичко, че завоя е доста такъв. Опа. Ще минем така лекичко на жълто. Да не бързаме. Тук буквално само се забиват румънци, играят с парите и всякакви идиоти. Да играеш комар днешно време няма смисъл, хора, няма смисъл. Това е моето приятел, че то се е заребил. Минавам пич, сори. Чай сега покажем парка, да видим горе-долу се вижда като вървя с каската, защото ще ги има и тези моменти. Добре, тук. Ето го входа. Тук наблизко живея. Не е проблем. Минаваме. Така. Пишка ми са. Така. Сега ще завъртя горе. После ще отида долу до патките и се прибираме и отиваме на душ. Защото красота, зеленичко. Трябваше да мина отляво нещо. Тук е малко гаден път, нормално. Тук няма какво да караш, ще иначе. Ама езерото е мега яко. Може къпиш се вътре. Това ще го ползвам за плаж тук. Лятото като е 20-25 градуса. И стават такива неща. И да... Чай да спрем, къде да спрем? Малко на инвалидското, малко ще спрем. Тук, значи красота е. Наистина, като се огледаш, не знам колко се вижда добре, но е много яко. Наистина. Има маса за питник, сега ще отидем да ги видим и тях. Опа. Няма моя завия тук. Абсурд. Нищо. Това е, да с хилядарка. Така е. Някой път, като не си много скилнат. И сега почва да ми се запотява шлема. Сега ще отворя каската обаче. Отгоре. Много интересно, мисля, че трябва да се направи тунинг на това, да се пуска перката малко по-рано, защото сега винаги се пуска на 105 градуса. И после сваля. Наистина, като се движиш бързо, окей, ама в трафик няма никакъв шанс с този мотор. Направя нещо ужасно, като трактор е. Буквално караш трактор. На полусъединител нон-стоп, не знам този съединител, ако трябва да се сменя, честно ти казвам, не знам. Какво ще бъде? Мале, тук направо, наистина и по това на долнищи и с тези дупки. Само той да не реши да тръгва. Минавам пич, окей. Така, надолу, тук ще има такова. Цяло тук е малко разходка из парк с мотора. Някак път си влизам, глеждаме какво става. След такова малко да чуйнеш една цигарка и си вземеш нещо да хапнеш. Красота си е. Оп. И така нататък. Ето сега ще слезем долу. Ние бяхме там горе. Сега ще слезем долу. Там в принципи кафенци продават, което е отворено днеска. Има си такова. Тук има деца. Тук е много добре. И много яко. Наистина. Окей. Гледат ма, наистина. Тук е за спокойно място. Не е за мотора да се изшива или нещо такова. Джилет Алфа. Много рядка кола. Не съм я виждал.
Опа! Те легнали полицаи. Буквално тук има нататъка едно островче. Доста яко. Влизаш навътре и е като остров. И там е много красиво. Може да се сяда наистина за питник сега. Тук няма никой. Сега ще отидем при гъските. Даже може да купим една храна за гъските, но нямам кеш. Това е лошо. Май мисля, че може с револют да се плаща. Окей, чакай да не плашим децата. Ей там, да е кучетка, се вика при жената. Ей това е, бе. Ей това е да си имаш хоби. Много яко. Жалко, куче нямам. Но иска се грижа. Трябва да го разкарваш, аз мотора ли да разкарвам, кучето ли да разкарвам. Тук май няма мой да минем. Ще минем ли? Ще минем. Как няма минем? Оп. Що да не минем? Тук моя са мини. Добре. Тук сега ще спря. Ще проверя дали съм снимал, да не да си говоря на това. Оп. Много красиво. Наистина много красиво. Много яко. Тук си е класика, брат. И така. Тук спираме да снимаме. Сега обаче загря този мотор и после може да ни запали. Това е интересното. Нещо ще изчакам малко. Какво ще кажеш за кебапа? Кажи нещо. Супер беше, дойдем пак на следващия път, ще дръпам. Давай, виж как си сега ще прави ютубър, брат. Ти си някакъв известен сега. Давай цигара. Известен. Тиха и ми вика. Давай. Кучко. Давай, кучко. Дай оборота. Стоп рекординг. Стоп рекординг. Не, аз май съм го спрял. Как минава? Дъблин, стойката. Тук... Какво? Оставиш на бабата да гледа детето и тя го разкарва като чанта. Какво яко тук да е? Абе има си чар Дъблин, ама не е кой знае какво. Виж как бродиш. За YouTube. Стойчо да футбол плеер. Футбол плеер on party. Retired. Retired футбол плеер. On party. Някои от бутилки ще правят бая, бах тази група. Единия път бяха тренали така на групичка. 3 човека, където каквото видят тук. Ма, в смисъл кенчета? Как се хлъскат те. Кенчета или? Кенчета бе, бяха на това. Там ли да минем? Не, тук по тази главна. Ти пидераш, че не искам да го снимам даже. Не искам да участвам в кадъра на моето стерео. Каже, не съм бе. Не съм бе. Ох, и руси идват. Много яко. Те бяха изпънати дева. А? Фърля. Те тук чистят, бе. Ко тъй, бе? Почивка ти Дъблин на почивка да ходиш, брат. Айде, Стойчо in the Temple Bar. Виж как светят лампите, де. Ела оттам ще влезем, брат. Оттам по-яко. Ето виж, всичко снима, брат. Всичко снима. Айде. Оп, сори. Стойчо, как е? Тук е баш ирландски, да? Кой ще пием? Кой има? Виж как го виждаш, толкова светло, както ти го виждаш, брат. Много яко. Трябваше на главата да си го своя. Много яко.
Да, сандвич носа, бе, тая дебелата, гледай. Да, как е. Баците. Дивите си. Какво се усмихва така, бе? Тук не се излиза, какво става, бе? Излизаме ли? Дай напред, сори. Няма ли на Левски стикер, бе, мамко? Ето е, вижда ли, той може да се виждаш колко изглеждаш. Да оставаме белите. Видяхме те на бара. Айде, Стойче. Кои, бе? Ей, там има... Не, тая дете къдра. Не знам, брат. Не са пияни. Дай да минем от тук, ай. Е, то тук пак се забутаме пред градинката. Направо заобиколи масата и да излизам. Е, минахме, брат. Много яко чекшън камера и изобщо не се разклаща, брат. Еми това е, бе. Темпъл бара. Нищо особено, ма... Добре, бе, вътре. Добре, нали? Виж кои са всеки. Тей, сега на къде отиваме? Не е забавно. Какъв е плана? Искаш ли на едно курвенско да отидем, дето курвите ходят? Давай сега, ма на къде беше обаче? Дали надясно, дали наляво беше да е? То се вече охрана. Има доста охрани между другото, ако трябва да бъда честен. Sorry? Комери. Окей, thank you. Виж го, то май беше обратен. Тук виж кой е розово. Май заглежда. Я да дай. Какво е? Той беше, бе? Бара. Ста. Колко даваш от 10? Осмичка, аз съм на 7, в принцип, де я знам. Добре, вътре си имаше много така и си деца не... Да, бе, щекат си, бе. И не е такъв ден. Ай, то да ще го фърлим тук. Да влезнеш на някой... Да гледат трима пияници. Нали, някой те гледат на Вътре кръв. всеки се усмихва и ще не си танцува. Нали? Имаш много туристи и вътре някъде да влезеш да снимаш нещо и всеки да гледа всеки. Нали? Вътре всеки Може да си ходиш и те с камерата даже. Да. Всеки си изкарал телефона, прави си такова, радва се. Да, бе. Еми, значи... Да, между другото, да. Заслужава си, има доста пари. Ако те вижда да се напиваш, там не е оферта. Ох, тая каква е. Тая каква е, ох как. Загледам, ама аз и се усмихам. Да, прегледа, сканира бързо. Нали, тая беше от уния. Беше от уния бързо. Пришелците. От пришелците. Пришелците. Ние не сме тук. Ти боти си. Да, усетих сме от техни. Вземе са. Те какви са някакви батки. Костюмирани. Много вали, бе. Тук къде отива, бе? Какво става тук, бе? И аз забравя да закарам на бамбиното, е. Ай, после ще хапнем една пица много известна, брат. Тук. На парче продават така голяма пица. Бамбино. Само... Ти виж къде са го направили да си иши палмата? Какво беше за палмата? На всяка една палма. Какво става? Почва да вали. Това е лошо. Лошо? Идвайте. Айде. Броденето продължава. Обаче виж, като е мокри явно не са такова май на капките. Не, разбира. Знай си, брат. Сега няма да ползвам тези щеки меки, че много се набиваш на очите, брат. Ама... Какво там? Какво се усмихваш? Да, какво се усмихваш? Ей, тук много яки тениски продават, между другото. Тук съм бил. То се не ми каза. А? Ко? Лещи. Лещи е, брат. Само за очи беше. Дай само напред съм. Хоп. Тук е само за колета. Тук е много странно. Тук се оплаших. Не. Те се радват, бе.
Е, тук са скъпите магазини по принцип. Като е вида Стой, така, човек. Санто Джи, Тук е випа. вече се е преместило в България. Това всичките снорфери всякакви и клинчета. Тук си е випа. Тук има разни магазини, простоти, брат. 7-8. Грозната тениска. Какво? Тук няма тъй бари, ма сега ще виж сега на какъв бар ще се заведа, брат. Тук са по-скъпите, скъпарските места. Сега ще си кажеш във бара, там знаеш това туалет на майко. Ти да отидеш там да душаш, че се чувстваш като... От у вас. Много. Чакай, напред си. Диорче. Диор. Айде, Сойчо. Влизай. Да. Е, тук Виктория Секрет беше някъде, бе. По-нагоре, май. Ма те се затворили. А, тук са кетчър. Е, тук са скъпите. Тук парфюмчета. Иска. Чакай, че тая с чанта да не гледа и тя така. Обектива. Гледа лошо обектива. Оп. Оп. Че ги снимаш. Добре, за да дадеш номер да направи моите